сте спечелили, Галина Белоглазова, златен медал от Валядолид. Най-големи шансове тя има в следващата минута и половина. Музиката на Чайковски вдъхнови, както вече сигурната световна шампионка на лента Бянка Панова, така и Галина Белоглазова. Дали Белоглазова ще се изравни с Бянка, зависи от съдийките. И ако това стане, това ще означава, че на три от уредите в Валядолид шампионките са две. Изравняването вече е факт. Първи златен медал за Съветския съюз.